дошли в подкаста на проект Upcycling. Нашата тема е изкуство и интериорен дизайн, а мои сладкодумни събеседници са Орфей Миндов, творец и директор на Националната гимназия за приложени изкуства Тревненска школа в Трявна, и Галина Динева, също творец и преподавател по интериорен дизайн в училището, което има над 100 годишна история, следва традициите на възрожденската школа, българската възрожденска школа, като използва методологията на школата Баухаус и съвсем естествено вплита в обучението и концепцията на новата инициатива Баухаус като част от Зелената сделка на Европа. С Орфи и Галя ще поговорим за това как изкуството може да бъде посланник и основен участник в процеса на опазване на околната среда. Орфи, новата инициатива Баухаус ни приканва да построим устойчиво бъдеще, което е красиво за очите, за ума и за душата. Как традицията и новите идеи се вплитат в обучението в Националната гимназия за приложни изкуства? Чудесен въпрос, защото всъщност нашето училище е един типичен пример за съвременния продължител на старата концепция на Баухаус, която и Европейския съюз от 10 години актуално активира и финансира. Нашето училище е съвременния продължител на старата възрожденска школа от една страна, защото националните, автентичните традиции и сетивността на българин трябва да бъде съхранена. От друга страна обаче, нашето съвреме изисква нови технологии, нов тип мислене и ние сме в един синхрон и синтез с концепцията на новия Баухаус, защото боравим и с автентични материали, истински материали, тези, от които е дала природата ни. Работим и в екип, това, което е много важно като колаборация и сътрудничество между хората. И отворени сме естествено към зелената идея и използваме и новите технологии, особено последните 10-15 години, защото това при нас те са по-скоро инструменти за създаване на творчество. Основният фокус при нас е творческия процес и той при всички положения е един от мотивиращите фактори и за новия Баухаус, и за съвременния тип мислене на обществото, което е отворено към консолидиране на обществата, показване на тяхната автентичност, уникалността им като култура, като визия, като бит и като технология. И от друга страна, създаване на продукти, които са максимално изчистени функционално. Продукти, които са устойчиви във времето, защото ползвайки се автентични материали, истински като дървото, защото това ни е основният материал, ние всъщност създаваме продукти, които имат много голяма трайност. Така че и в трите ни специалности, и дърворезба, и интериорен дизайн, и иконопис, тези идеи са част от целият ни образователен процес. Още повече и методиката и учебната ни програма по специалност интериорен дизайн е точно съвременния продължител на системата, образователната и методиката на Баухаус. Добре, благодаря ти. Галя, ти работиш с ученици и заедно създавате проекти, които се основават на принципите за устойчивост и хармония с околната среда. Разкажи ни за някой от тях. Моята дейност освен като преподавател в училище е да запознава младите хора с проблемите на съвременния свят и един от тези проблеми е липса на адекватно рециклиране, грижа за околната среда, глобално затопляне и така нататък. И като цяло, като една странична мисия съм си поставила да запознавам тези млади хора, как могат да намират различни начини да помагат на природата да бъде все така красива и запазена. И като цяло проектите, които се включваме в училище, заедно с други партньори от други страни. Последно работихме
с един много голям по един много голям проект с 3 страни, с Холандия, с Испания и България. Като темата на проекта, той беше в 3 години, мисля, че се разви общо. Като темата на проекта беше кръговата икономика и това как да вържем бизнеса с креативния процес, с производството и да затворим кръга с рециклиране или даване на втори живот на произведените, било то мебели или друг вид предмети. Така да се каже, в тези проекти ние с децата разработихме различни макети, които бяха отново насочени към екологията с цел... Можеш ли да ни дадеш някакви примери за такива макети? Какво създавахте с децата? Един от... Значи, темата, която беше ни поставена върху по време на единия мейкатон, беше хит стреса или затоплянето и неговата реакция върху хората. Решението на учениците беше да направя беседки от дърво, от дървен естествен материал, които да бъдат облечени в растения, които да държат хладно и хлад в топлите дни и така да дават една и красива, ненатрапчива естетика на паркове и било то в обществена среда или в училище, в нашия двор, лично тук при нас. Други темички, които съм развила със своите ученици, това са учебни задачи, например, по интериорен дизайн, като проектиране на осветително тяло с изцяло рециклирани материали. По време на COVID пандемията нямахме възможност да работим в училище и трябваше да се справяме от вкъщи с каквото можем. И това беше доста добър потенциал да разработим такава задача, за да видят младите хора, че могат да направят много неща с подръчни материали, с материали, които вече не са им потребни, вид битови предмети, които не се използват вече, да кажем, някакво... Даже вестници, стари да, вестници, правихме си ръчна хартия, показвахме как се прави ръчна хартия и като цяло се включваме и в други проекти, които пък са по-насочени към общественото възприятие и реакция на масовото общество. Това беше един workshop, който ни проведоха в училище 2 прекрасни жени, които повдигнаха въпроса и насочиха мислите на децата в посока проблем на обществено ниво. Като резултат от това излезе, от проучването, което направиха децата, излезе така, че в Трявна имало някакъв шивашки център, който изхвърлял боклуците си в реката, нещо от сорта, и шивачките, работниците там били изложени на така неблагоприятни условия за работа, което, нали, също аз би го свързала с екологията и с здравословния начин на живот дори, защото не само продукта, който произвежда, изхвърля човека, консумира човека, трябва да се обърне внимание на това, но и върху самия човек и средата, в която той живее, работи, защото тя му дава отражение. Чудесно е, че възпитаваме такива качества и насочваме мислите на младите хора в тази посока. Вие и двамата, освен преподаватели в училището, сте и самостоятелни творци, което е чудесно, защото сте носители на практическо знание за децата. Разкажете ни как прилагате принципите за устойчивост в вашите лични проекти и творби. Орфи? Общо взето, едно от нещата, които мен ме вълнуват и материалите, с които боравя,
последните, мога да кажа, може би над 20 години, са неща, които са от този тип ready-made, т.е. използвам стари предмети, които имат история, те са обживяни, имат определено визуално въздействие не само с историята си, но и с материалността, с фактурата си, с самото излъчване. И всъщност тези творби, които аз правя, нали, по-кавалетния тип, са точно такива ready-made композиции от стари неща, които това е практика, която е още от 70-те години, но това са неща, които всеки един регион, както сме тук в България, има различна история и визията е съвсем различна. От друга страна, имаме и аз съм един от основателите на арт-група, която се занимава с лент-арт от доста години. Ние правим симпозиуми и всъщност на тези симпозиуми те са както лент-арта, така и environmental art. Те са насочени и екологично, работят с материали в конкретен контекст в природна среда. И там се създават обекти и инсталации, които са не толкова насочени с трайно значение, т.е. фокуса им не е да бъдат чак толкова трайни, защото материята се трансформира. Тя не е чак толкова устойчива. Говоря за тези материали, които са повече идващи от природата. Но това са среди, които въздействат и ни насочват точно към тази проблематика, която е насочена към екологията, към усещанията и възбуждане на тактилността и сетивността към истинските неща в природата. Добре, благодаря ти. Галя, ти какво можеш да споделиш за твоето лично творчество? Ами аз освен с интериорен и графичен дизайн се занимавам, нали, като художник с подобни техники на Орфи. Също и двамата сме любители на природата и това ни вдъхновява и ни дава криле за творене, ако така мога да се изразя. В моите... Мен лично ме зарежда, да ти кажа. Да, също. И мене по същия начин ми въздейства. Може би затова толкова добре се разбираме с тебе. В моето изкуство аз обичам да използвам материали, които съм си намерила в някакъв период от време, съм си събирала малки съкровища, като коренчета на дървета, да кажем, изсъхнали, някакъв ръждив детайл, който е бил предназначен за съвсем друго нещо, обаче вече е излязъл от употреба, захвърлен на улицата или някъде просто случайно намерен. И друго нещо, което освен тези колекционерски предмети, аз правя да търся различен вид пясък, камък, който да натруша на ръка и да го използвам за пигмент вместо класическите бои, било то акрил или... химически. Да. Опитвам се да намеря богатство на нюансите на земята и като цяло това ми е една от целите, да стъпка по стъпка да избегна тези цветове, които не са органични, не са естествени, не са... Да. Да, това са рисковете на живия подкаст в училище и естествените шумове от училищния живот. Само да добавя, че всъщност едни от образователните практики в Баухаус, който е създаден в Германия в 1919 година, всъщност част от образователната система по изкуство е там, има точно такива задачи, които да може да възбудят тактилността и сетивността на учениците към различните видове материали, да могат те творчески да ги съчетават, за да създават нови продукти. И в последствие вече, като според годините, в които живеят, както сега сме, нали, доста развити технологично, вече използването на технологиите са само, пак казвам, инструмент. Да.
Ами, чудесно е това, което казвате. Очевидно в училището се работи по темата за създаване на предмети, които са красиви за очите, за ума и за душата. И вие двамата, самите вие двамата създавате такива неща. Беше много интересно да чуем споделеното от вас и да погледнем към въпроса за устойчивото ни бъдеще и от гледна точка на изкуството и на интериорния дизайн. Сега ви моля за финални думи към нашите млади последователи. Какви са вашите очаквания? Очаква ли ни устойчиво бъдеще? Аз лично съм оптимист, защото виждам в лицето на младите, на учениците нашите, че те първо се вълнуват от тези проблематики, те имат тази сетивност да могат и с удоволствие да работят с тези материали и да създават творчески неща. И аз, пак казвам, лично съм оптимист. Чудесно. Галя, ти какво мислиш? Аз също смятам, че с пътя, по който вървим, е много правилен и чист. И смятам, че младите поколения, които идват след нас, също са с тази нагласа да съхраняват това, което имаме и да се грижат за него. Също така. Средата, която сме създали тук в училище, всъщност и преподавателския екип, който борави с тази среда и с целият образователен процес, всъщност е точно там насочен. И това няма как да ни им повлияе и на самите деца. Още повече те идват със собствените си желания и със собствения интерес, виждайки тази среда, виждайки този образователен процес, и аз затова смятам, че това дава и резултати. И още едно допълнение към това е, когато идват при нас гости, външни хора, нали, те споделят точно това нещо, как тази среда, как творческия процес, продуктите, които създават нашите деца, са точно в тази посока и това им импонира. Благодаря ви много. За мен беше голяма чест да говоря с двама души, които пишат следващата 100-годишна история на Националната гимназия за приложни изкуства Тревненска школа в Трявна. Благодаря ви отново.